родители на протест срещу тестването на учениците. Тревожна COVID-прогноза, очаква се нов пик в края на месеца. Машините без сертификати остават в ЦИК. ГЕРБ се усъмниха в манипулиране на вота. Започваме с водещите теми на 8 ноември. Аз съм Ваня Младенова. Добър вечер. Площадът пред община Бургас днес се превърна в открита класна стая. По този нестандартен начин родители от Морския град изразиха несъгласието си от предстоящото тестване на децата в училище и онлайн обучението. Инициативата е на родители от музикалното училище в Бургас, но към тях се присъединиха родители и деца от други училища в града. А при тестването на учениците все още има неизвестни. Родители от Бургас днес протестираха по нестандартен начин срещу тестването на децата им. Те организираха открита класна стая на площада пред общината. Иво Радев е баща на Лея, която учи балет в музикалното училище. Не е нормално да едно дете, което е първи, втори, няма значение трети клас, да отива на училище с ясната мисъл, че то може да е положително, да се прибира, да трябва да плюе в някакви турбички и след това да минава цялата процедура на здравната система, която според мен не съм против, искам да ме разберете правилно, нито съм против ваксините. Родителите смятат също, че тестването в училище е първата стъпка към задължително вакциниране на децата. Тук сме с учебниците и с тетрадките, защото не сме съгласни децата да бъдат тествани, не сме съгласни с това да ограничават достъпа на децата ни в училище поради нашия отказ. Както видяхме до сега, децата ходиха на училище, спазваха се мерки като носене на маски в коридорите и това нещо беше ефективно. Това вече е прекалено и за нас, и за децата. Децата да се тестват срещу COVID-19 вкъщи и родителите да подписват декларация за резултата, вместо пробите да се вземат от учителите. За такава промяна настояват от Съюза на работодателите в системата на народната просвета. А учителите масово отказват да участват в тестването на учениците. Смятаме, че тестовете трябва да се правят вкъщи от родителите. Така ще има и по-малък стрес за учениците и няма учителите да се занимават с несвойствен труд. Поред член 222 от Закона за здравето, само медицински лица с медицинско образование имат право да провеждат такива тестове. От сряда в основно училище Никола Обретенов в Русе ще се върнат само половината ученици от общо 4 паралелки. Останалите 50% от класовете ще гледат часа пред екраните. Те ще работят от къщи, ще присъстват в уроците в синхронна форма, чрез уеб-камери, като пасивни слушатели. Друго не можем да направим за тях. Това е по-малката беда, отколкото ако бъдат в асинхронно обучение. Родителите се притесняват от последствията след положителен резултат, че ще трябва да се направи друг тест на детето и евентуално ще се карантинират и родителите и цялата паралелка. В редица страни от Европейския съюз тестването на учениците започна още през септември с началото на учебната година. Как се извършва то и как реагират родителите в различните държави? В Австрия децата имат така наречените нинджа сертификати – вид книжки, в които се залепват стикери с резултатите от тестовете им. С това се сблъсква и българката Яна Асенова, която има две деца – първокласничка и шестокласник. От 4 години тя живее в столицата Виена. Правят се три пъти в седмицата, независимо дали са малки или големи. Като големите правят в неделя PCR тест, който във къщи се прави, снима се с камера, предава се в определената институция на другия ден. По-различно е тестването при малките деца. Яна съди, че това е по-лесният вариант от собственото си дете, малката Ния. При малките дечица има малко проблем с PCR тестовете, тъй като те са с гаргара. На дечицата им се гади и предпочитат да правят бързите антиген тестове. Малките деца го приемат повече като на игра, защото сами в нослето, госпожата брои, как така, така, пеят песни. Тестването по думите и е начина да се избегне локдаун и децата и да учат присъствено. В началото тази мярка не се понравила особено на родителите, но сега съмнение в ефикасността и няма. Имаше разногласие дали трябва или не. Но след като мина горе-долу месец, всички единодушно решиха, че е по-добре да се прилагат тия тестове, за да може децата да не загубват контакта с другите деца и да посещават редовно училище.
Плюс това така се следи и нивото на заразата. Ако дете даде положителен тест, целият клас излиза в карантина. Имат право децата да се освободят на петия ден след представяне на отрицателен PCR тест. PCR тестовете в Австрия са безплатни за всички. И към случаите на коронавирус за последното денонощие. 1256 са положителните проби. Те са 13,2% от направените над 16600 теста. Приетите в лечебни заведения само за 24 часа са над 730 души. Починали са още 69 от диагностицираните с коронавирусна инфекция. Това показват данни от Националната информационна система. На този фон учени с тревожна прогноза за страната ни. Очаква се повишаване на броят на починалите с COVID. Според прогнозите на Американски институт, най-голям брой починали от COVID-19 в България ще има на 17 ноември. Подобни са и изчисленията на българските математици. Към края на ноември да имаме поне 170 души на ден, средно дневно да починат. Значи средното го взимаме на 7 дена. Месец след въведените по-строги мерки през октомври миналата година беше достигнат пикът на смъртността. Същото се очаква и сега. Сега мерките бяха предприети на 21 октомври. Бройте един месец след това. Значи това е 21, от 21 октомври до 21 ноември. Един месец ние там някъде може да очакваме, около 21 до 25 ноември да очакваме евентуален пик. И въпреки, че на седмична база в страната се забелязва лек спад в заболеваемостта с 8%, то това не трябва да успокоява хората, казва професор Кунчев. Просто за да може да имаме наистина истински спад, трябва да се взимат мерки. А какви мерки? Вакцинацията, в момента виждате, то трябва поне 20 дена да се изчака. Така, значи остава да си направим някакъв тип по-стегнат локдаун. А въвеждането на зелен сертификат у нас вече дава резултат, казва доктор Аспарух Илиев. Той препоръчва и поставянето на бустерна доза без значение от възрастта. В даден момент, в определен период от време, който обикновено времето е много точен индикатор, се наблюдава постепенно намаляване на риска, намаляване на защитата. Именно в този момент, когато видиме, че защитата намалява, заболяването, заболеваемостта се увеличава, се препоръчва да се постави бустер, съответните проучвания. Според него антителата не са точен индикатор за това дали имаме изградена защита от вируса. Затова най-добрият начин за справяне с пандемията остава вакцинацията. Вакцинирайки намаляваме броя болни и риск от мутации намалява. И още, според прогнозите на Американски институт, всички налични COVID легла ще са необходими на 12 ноември. Към този момент България почти е реализирала прогнозите на института. 8500 заети легла от общо 9000. ЦИК реши да задържи 228 машини собственост на Сиела Норма до края на изборите. Устройствата не са сертифицирани и се намират в складовете на комисията. За въпросните машини предупредиха от ГЕРБ през уикенда. Според партията било възможно те да се използват за манипулация на вота. Днес от ГЕРБ отправиха поредни критики. 228 машини на фирмата Сиела Норма ще бъдат блокирани в складовете на Централната избирателна комисия. Въпреки че устройствата не са собственост на държавата, комисията е поискала машините да не бъдат местени. Това, което Централната избирателна комисия всъщност иска, е да има пълни гаранции, които да убедят обществото, че тези машини няма да бъдат използвани в тези избори. От фирмата доставчик Сиела Норма не разбират аргументите, с които Централната избирателна комисия иска да задържи машините им. През уикендълта ГЕРБ попитаха защо въпросните устройства, след като не са авторизирани, се намират в складовете на ЦИК. Какво значи там са, ма по-встрани ли са? В един и същи склад ли са? И вече като ги хванахме по боксерките, че 228 машини са там и тук може да бъдат начукани 228 000 гласа или през софтуера да намалят резултата на една партия, да увеличат на друга, ние просто искаме на хората да им бъде обяснено, на нас да ни обяснено. Реакцията на президента по темата не закъсня. Станаха големи специалисти по софтуер.
хората, които се занимават с асфалт и с хардуер, които наливаха дълги години парите точно там, защото най-лесно се краде. Както виждате, кой разпалва най-много истерия покрай тези машини, този, който има интерес да саботира изборите. Освен обвинения за машините от ГЕРБ, видяха и пробойна в системата и възможност според тях да се гласува повече от веднъж. С това, че ми се беше предоставена втората карта, вече имам три листчета. Два пъти съм гласувал за президент, един път за народен представител. Това излишно се позволява от методическите указания. От ЦИК опровергаха тази възможност. Може да си промени мнението, докато гласува. Машината му дава няколко такива възможности да се върне назад, да промени вота си, да помисли отново. А докато по-малко от седмица преди вота, ЦИК отговаря на редица въпроси относно машините, все още няма категорично набелязани мерки за това как ще гласуват карантинираните. Европейската комисия съобщи, че ще отпусне 15,3 милиона евро в помощ на българските туристически дружества, пострадали от пандемията. Помощта ще бъде безвъзмездна за дружествата, отчели спад в оборота от 30 на 100 миналата година на база 2019. Тези, които отговарят на условията, ще получат помощ до 20% от годишният оборот за 2019 година или 1 милион и 800 хиляди лева. Средствата ще бъдат отпуснати не по-късно от 31 декември. Група от около 28 мигранти бяха заловени вчера в района на Лясковец. По непотвърдена информация става въпрос за афганистанци. Чуждите граждани пренощуваха в ареста на районното управление в Горна Оряховица. Часове наред полицията издирваше и още няколко човека от групата, които се укриваха в района. Групата чужди граждани е заловена вчера следобед на околовръстния път край Лясковец. Мигрантите са ескортирани с екипи на жандармерията и полицията до полицейското управление в Горна Оряховица, където се проведе разпитът им с преводач. На цялата група мигранти са направени тестове за COVID-19, които са отрицателни. Те ще бъдат транспортирани в бежанските центрове. Пожар унищожи напълно единствения дом на пенсионери във Великотърновското село Плаково. Като по чудо Пенка Тодорова и съпругът ѝ с 100% инвалидност се спасили от пламъците, но останали без покрив над главата през студените месеци. Близки и жители на селото организираха дарителска кампания за пострадалите. Инцидентът станал преди ден. В събота вечерта съседи забелязали, че от къщата на двамата пенсионери се извиват пламъци и гъст дим, незабавно подали сигнал на телефон 112 и се притекли на помощ. Пожарните екипи пристигнали за минути, но пламъците унищожили всичко. Печка на дърва и комини между двата етажа и се е случило, каквото се е случило. Кога? В събота вечерта. Ми дойдоха, обадихме се веднага, дойдоха. След 10 минути дойдоха. Помощта на кумши и на момчета, имаме 10 животни овце, помогнаха да се изкарат и кучето и това. Ами аз и съпруга ми. Той е инвалидно 100%, беше прездружител, пък сега стана и налегло след пожара. Пожарът е унищожил единственият дом на семейството Дорови. Временно са настанени в къща от селото. Двамата се надяват да ги подкрепят хора с големи сърца. Предоставиха ни временно дом за 2-3 месеца, где да са приютени, иначе сме на улицата. Къщата е от селото. Ще се основи банкова сметка днеска. Ако имат желание за помощ парична, за изчистването и за построяване на едно жилище скромно. Веднага се притекохме на помощ. Помогнахме им, настанихме ги временно в къщи при майка ми. Сега добри хора им предоставиха жилище. Освен парична помощ, желаещите да помогнат могат да изпращат одеяла, дрехи и хранителни продукти. И към новините от света. Турция успешно изпробва своята местна ракета за противовъздушна отбрана с голям обсег на действие, наречена Сипер. Проектът стартира на 31 октомври 2018 година и обтегна отношенията с САЩ през 2019 година, когато Турция закупува руските ракети С-400.
От тогава САЩ многократно предупреждава Турция да не купува повече руско оръжие. Това доведе до отлъчване на Турция от проекта за изтребители F-35. Въпреки поръчката на страната за 100 изтребителя и предплата от 1,4 милиарда, те не получават самолетите. Но миналата седмица турският президент Реджеп Ердоган обясни, че Анкара все още възнамерява да купи втора партида C-400 от Русия, което може да задълбочи разрива с Вашингтон. Освен Сипер, който се очаква да съперничи на руските C-400, има и други турски системи за противовъздушна отбрана, като Коркут, Сунгур и Хисар. Турският президент Реджеп Ердоган заяви в телевизионно интервю, че в бъдеще никой няма да може да се намесва по въпроса за това какви отбранителни системи купуват, от коя страна ги купуват и на какво ниво се осъществява това. Само ние можем да взимаме тези решения, добави Ердоган. В нови къщи ще се настанят пострадалите от вулкана на остров Ла Палма. Градската управа на град Ел Пасо отпусна 6000 квадратни метра за целта. До средата на месец ноември ще станат готови първите сглобяеми къщи, в които ще настанят 30 семейства. Регионалното правителство на Канарските острови вече е заплатило за 200 такива къщи, които ще бъдат разположени на различни места на острова. Според правителството, това е временно решение, след което ще започне възобновяването на острова. И за това вече са отпуснати 216 милиона евро от държавният бюджет. И отново у нас. Тълпа от хора без маски в Кубрат. Всяка неделя в града се организира базар, на който не се спазват противоепидемичните мерки. Хората твърдят, че са вакцинирани и не се страхуват. Базарът в град Кубрат се провежда всяка неделя и се посещава от стотици хора. Те се стичат от близките села и градове. Повечето от тях не спазваха никакви мерки и се разхождаха свободно без маски. Казват, че не се страхуват от заразяване. Не се страхувам, не. Да се пазят. Да се пазят. Да слагат маска, да се имунизират. Това е. Махмуре има свой щанд за дрехи на базара. Тя идва рано от близко село до Кубрат с надеждата за продажби. Казва, че не се притеснява от COVID, но се страхува повече да остане без работа. Може да са с ваксини, ние не ги знаем хората, нали? Не се притеснявам. И хич не ме е страх. Какво ще стане? Нищо няма да стане. Ако сме без работа, нали е по-лошо? Ахмед живее в село в района на Кубрат. Идва рядко на базара. Трябва да слагаме, обаче аз забравих маската около колата и сега имам две ваксини. Вакциниран? Да, вакциниран съм. Има хора, нали, пазят се, семейството им прекарали COVID-19 и се пазят хората. И не се доближавам до такива хора, аз като видя и надалече. От Рези и Разград коментираха, че са упълномощили кметът на Кубрат да извършва контрол по базата, а според него мерките се спазват. Според заповедта на министъра трябва да има вход и изход и посока и всички посетители и продавачите да носят маски. Имаме служители, които раздават маски и осигуряват дезинфектант на входа. Ако обстановката с заболеваемостта в Кубрат се влоши, предстои да се събере общинският оперативен щаб, който да реши дали да преустанови провеждането на базара за определен период от време. Приключват дейностите за този сезон по проект Бузлуджа. Основната му цел е спасяването на изоставения паметник и превръщането му в достъпна туристическа атракция. След 2 години работа от фондация Бузлуджа обявиха, че са приключили дейностите по запазването на мозайките в монумента. Те представляват най-голямото мозаично пано в Европа, разположени на площ от 1000 квадратни метра. За да бъдат съхранени от тежките зимни условия и да спре разпадът, им бяха издигнати предпазни съоръжения около 2 кръга мозайки. Следващите дейности ще продължат на пролет и те са свързани с обезопасяването на паметника заради силният посетителски интерес. С проект Бузлуджа ние работим в 2 посоки. Едната е стабилизирането на паметника, опазването и спешните мерки, а другата е изготвянето на цялостен план за опазване и управление на сградата, като целта, разбира се, е той да бъде функционален, да бъде място за култура и за събития.
А нашата следваща цел е да отворим паметника възможно най-скоро в най-кратък срок за посетителите. Още интересни новини в Уебзона. Тази седмица с Николета Атанасова. Здравейте, понеделник вечер и вие сте с мен Николета Атанасова в студиото на Уебзона. Започваме с нещо интересно за ценителите на парите, а и не само. Българска народна банка пусна днес в обращение сребърна възпоменателна монета с нанесено частично позлатяване на тема Хано Муртак от серията Средновековни български владетели. Цената на монетата е 96 лева. Тя ще се продава в БНБ, както и в офисите и клоновете на още 4 банки. Между 8 и 10 ноември всеки клиент ще може да купи от БНБ до 2 монети, след което възпоменателната монета Хано Муртак ще се продава без ограничения. Продължаваме от космоса. Космонавти от Китай, известни в страната си като тайконавти, излязоха в китайската орбитална станция за работа в открит космос. Те работят там с капитана на екипажа и единствената жена в него. Колегата им ще поддържа връзка с тях и ще координира действията си. По план, те би трябвало да работят извън модула само няколко часа. Китай планира да изгради своя орбитална станция на две фази – тестване на технологиите в орбита през 2021 година и инсталационни работи през 2022 година. За всяка от тях са планирани по 6 полета. Трима космонавти пристигнаха на модула Тянх през октомври. Китайската станция е на височина 400 км. Очаква се да работи повече от 10 години. Предвидена е за 3 души, но при смяна на екипажите те за кратко ще бъдат 6. Комплексът е Т-образен с 3 възела за скачане и шлюз за излизане в открития космос. Общата им маса е 66 тона, а обемът на отсеките достига 110 кубични метра. Китайските власти обещават станцията да е на разположение за международни полети. Продължаваме зрелищно, като следващата новина е пълна с голяма доза адреналин. Рали с класически автомобили беше организирано около изригващ вулкан на Канарските острови. Десетки участници от цяла Европа обиколиха остров Ла Палма. Изригването на вулкана беше една от атракциите на проявата. Някои отишли с по-нови и евтини автомобили, притеснени, че вулканичната пепел може да повреди класическите коли. Ралито е традиционна проява, която се провежда на всички 7 острова в рамките на 3 седмици. Завършваме с рядък вид леопард, който се роди в зоопарк в Калифорния. Тя се казва Марта и е под вид амурски леопард. Това е първото малко, което се ражда в зоопарка в Санта-Барбара от над 20 години. В дивата природа амурските леопарди се срещат в далечния изток на Русия и Северна Корея. Те са защитен вид, който е заплашен от изчезване. Според служителите в зоопарка, Марта е в отлично здраве. Тя се е родила преди 2 месеца и вече е достатъчно голяма, за да бъде показана пред публика. С усмивка и прекрасно настроение се разделяме тази вечер. Но бъдете тук, утре по същото време. Чао, Уебзона фенове! Останете с ТВН! Такива бяха по-важните теми от днешният понеделник. Останете с прогнозата за времето. Аз ви пожелавам спокойна вечер!